Здравейте, уважаеми слушатели! Много се радвам, че и тази вечер сте с нас. Вие сте с рубриката «Запомнете това име». Аз съм Весела Бабинова и тази нощ мой гост е актьора Иван Бърнев, който смятам, че няма нужда от представяне. Но все пак, така и така сме се събрали. Ще ви кажа, че той завършва класа на професор Стефан Данаилов през 1996 година. Извинявам се, че назовавам годините. Хората ще сметнат на колко си години, Иване, но все пак горе-долу. И участва в много представления, както в Народния театър, така и в, ето вече, театъра зад канала, сатиричния театър, в провинциални театри. Той ще ни разкаже в подробности след малко. Нека да не задълбавам повече и да кажа здрасти на Иван Бърнев. Здравей, Весела! Здравейте, уважаеми слушатели! Много ми е приятно да бъда поканен в тази рубрика. И разбира се, ме е любопитно какво точно ще бъда така питан. Разпитан. Да, разпитан, да. На първо място искам да кажа, че хващам Иван малко преди да се озове в Пловдив, където неговата жена Маргита Гошева ще има своята премиера на представлението Куприна с режисьор Диана Добрева. И също така се честват 140 години от създаването на драматичен театър Пловдив. Един въпрос. Така. Ти със сигурност много се вълнуваш, когато гледаш нейни представления. Да, определено. Как се отнасяте вие към премиерите на другия? Бързате ли веднага да отидете на първото представление или го има това, бе, я изчакай малко да се оталожи, защото ме е срам какво ще видиш? Как сте един с друг с вашите мнения за партньора и неговото представяне на сцената? Ами не, и двата варианта ги има. Тук в случая малко опира до това, до възможност, защото представлението не е в София, е в Пловдив и на първата премиера, която беше преди два дена, аз не можах, а пък малко го имаше това, че все пак да оставя да, така, да няма напрягам с моето присъствие, дето се казва. И предполагам, че сега второто ще бъде малко по-олегнало. Вече, общо взето, те ще се знаят дали е по-добро или по-лошо, но в повечето случаи ние артистите, както знаеш, винаги сме напрегнати. Ох, лошо мина, зле мина, хубаво мина. Но аз специално като зрител отивам с изключително положителна настройка, защото ще гледам Маргита, ще гледам едни прекрасни артисти. Този театър ми е много любим. Режисьорката е, знаем, че е една от момента изключително зареждаща и младите, и тези около себе си. Известна е с това, поне това, което съм и казвал. Аз не съм работил с нея. Това, че успява да ги увлече всички да направи една страхотна атмосфера вътре в спектакъла, което е изключително важно според мен. Аз лично от моя опит мога да кажа, че едни от най-хубавите ми случки са били точно с един такъв примерно е Сашо Морфов, който успява да направи така, че първо да вдъхне вътре такъв един заряд, който всички да ги увлече и да са способни да направят най-доброто от себе си. И в този смисъл така отивам с някакво много приятно чувство. Още не мога да кажа, че съм с големи очаквания, защото нито мога да кажа, че и книгата не ми е позната, т.е. това, на което са стъпили, защото той е върху литература адаптирано това нещо. Но ми е голямо удоволствие. Този театър много го харесвам. Много са ми приятни там нещата, които правят. По начина, по който се отнасят към работата си, това е много важно, защото всички там са много отдадени на това и го имат като някаква кауза това, което правят. И директора според мен страхотно спомага за това. Кръстю и така. Да. Ами дано, аз гледах снимки и изглежда повече от впечатляващо. Да, и сценографията, и костюмите. Просто сякаш не е в България това представление, което, съжаление ли не, по някакъв начин е комплимент. Да, това е част от това, което ти казах, че просто усещането е, че всеки там се опитва да направи не просто да сдаде поредната постановка, ами да направи нещо. И това според мен идва всичко от директора, защото той така някакси се отнася към това нещо, че с един малко по-особен статут, като че ли този театър, тази група, която е събрал с все повече млади и млади хора вътре. И разбира се, това е една потенциална така вече възможност да се случи нещо по-различно. Би ли ни казал какво ново предстои за теб през новата 2022? Има ли нещо, в което можем да те гледаме друго? Даже повече в момента говоря за кино.
Ами, значи, да, по-скоро бихме могли да говорим повече за кино, защото за спектакли може би се дължи до голяма степен на пандемията, която в момента все още е факт и не ми предстоят някакви нови проекти театрални. Те винаги биха могли в един момент рязко да се зададат, но определено това, което ми предстои да снимам, е третия филм на Командарев от, ако така може да се каже, че е трилогия. Mm-hmm. Първите бяха Посоки, първия филм, втория беше В кръг и третия филм, който той ще прави. Мисля, че снимките са насрочени, първо бяха за януари, сега за февруари месец. Поради така неуредици от към пари и други неща, но за февруари месец филм, който е свързан с Ало измамите. И смятам, че са направили един много добър сценарий, много задълбочен поглед от гледна точка и на потърпевшите, и на това какво се случва с човека, защо е възможно едно такова нещо. Нали, много често, когато при нас това нещо, аз сме го чували, си казваме, бе, моли си такъв бодала, нали, да се вържиш, но според мен един от най-малко отговорите, които ще даде този филм, е точно това, че просто този, който иска да те измами, играе точно с доверието на хората, което е според мен едно от най-страшните неща, защото по този начин всички ценности, които от време оно, от как съществува човека, е възпитаван, с лека ръка биват погазвани и правят така, че човека да бъде едно недоверчиво, необичащо, излъчващо нелюбов същество. И затова, според мен, това е само един от, разбира се, това Ало измамите. Това е само един от примерите, разбира се. И за това е хубаво да се правят филми, да се размишлява върху тая тема, за да може да си даваме сметка, че това не значи да го загърбваме, да си казваме, не, няма да обръщаме внимание на тези неща, ние трябва да продължаваме да се бъдем довертиви хора и така нататък. Не, просто е хубаво да можем да размишляваме на това и да си даваме сметка как да направим така, че да продължаваме да се отнасяме с доверие към ближния, давайки си сметка във времето, което живеем, да не бъдем излъгани, разбира се. Ще видим, като се получи филма, ще видим точно какво се е получило. Нали? Но... Стефан Командарев със сигурност е един от кинорежисьорите, който е известен с това, че прави филми, които са много така, социално ангажирани. Въобще темите с такива, които избира, нали, не са някакви просто ла-ла-ла, ами с такива, които биха били интересни за хората и са много тук и сега важни. Да. И мисля, че точно Ало измамите, за съжаление, е точно такава тема. Ти, без много подробности, разбира се, де, но Ало измамник ли ще играеш? Аз не съм сигурна, не мога да се вържа на нещо такова от теб и твоята добра душа и лице и твоето излъчване. В случая ще застъпя една от страните, а именно полицай и разследващ един от случаите. Пак да се върна на това, което казах преди това, че може по някакъв много такъв простичък начин да се отговори на въпроса, нали, защо дълго време, докато върлуваха тези Ало измами, защо полицията не беше в час и не можеше да ги така адекватно да реагира на това нещо. Моят отговор е такъв, че според мен е, когато един човек иска да бъде извън закона и да надхитря другия посредством точно това, че е извън закона, полицията винаги ще бъде една крачка назад. Когато някой иска да те излъже, това нещо не може да се сложат такива закони и правила, каквито и закони. Ако ще и в Швеция, дето е изградено уж на всичко, обществото е по някакъв страхотно правилен начин, да, по конец, по закони, по правила се движи. Нали, и там казват, като се появят нашите субекти, които в главата си имат поредната измама, и там не могат да противостоят. Просто това е, че в основата си всъщност не е това как ние можем да го избегнем това нещо, ами как въобще да не стигаме до това нещо, нали? Как да въобще не... Много ще ми е любопитно, предполагам, и на всички наши слушатели и в последствие зрителите, да видим какво ще стане от този филм. Предполагам, че най-вероятно през 2023-та ще го видим. Но да не правим прогнози, защото... Да, Командарев общо дето бързо работи. Искам да кажа, че той стига пари да му отпуснат. За Олията той трябваше още ноември месец, беше готов. Излъгаха го там, няма да споменавам, нови институции и така нататък. После януари месец трябваше, а той беше абсолютно готов. Ние сме се събирали, репетирали сме, те са подготвили терена, подготвили са местата, локациите, художника, вече костюми, всичко е подредено.
И просто ето това е едно от неприятните неща, общо взето направено на кино, че в повечето случаи хората, от които зависи, нали, да дават зелена светлина на кинопроектите, а то не е като театъра. Нали? Театъра някакси, то е малко по-условно изкуство и, да кажем, дори да те забавят, дори да... Нали, така можеш да си го отложиш, можеш да... Обаче киното там, ако си запланувал да снимаш някое дете, то като ти порасне детето, отиде. Като имаш някакви локации... Локацията като найеме някакъв друг или е продадат, или пък да. Собственика вече може да не иска там. Навързано е като свински черва. Да, абсолютно. С една дума. Сезона, примерно, който си планирал да снимаш, ако те не ти адекватно реагират да ти отпуснат парите точно когато трябва, за да можеш да хванеш този сезон, отиде после и да искаш. И въобще това нещо е, много хора не могат да го разберат. Защо? Защото може би те не са стъпвали на снимачна площадка или на един такъв работен процес, който е малко мъчничко, честно казано. Надяваме се това да се промени и в този дух, понеже ние с теб допреди малко обсъждахме това нещо. Ми се иска сега тук и на записи само да кажем нещо. Относно промяната, ето сега вече имаме ново правителство. Как мислиш ти всички тези неща, за които сега говорим, дали един ден ще са мит, ще е забравено, че на никой не му пука за киното, на никой не му пука за театъра, че пари не се отпускат, че еди кой си са го излъгали или някой са го забавили, нещо свързано с финанси и не само... Как мислиш това, че новия министър на културата Атанас Атанасов е само на 31 години, това плюс ли е... Имаш ли вяра въобще цялостно в това ново време, което идва, даже не говоря само за Министерство на културата, ми изобщо как си настроен и мислиш ли, че наистина ще се промени нещо и ще се продължи една промяна? Ами, виждаме се, аз смятам, че ако не сме настроени положително, с някаква надежда, предварително сме обречени на неуспех, то е ясно. Разбира се, има страшно много подводни камъни, има страшно много мнения, които биха могли да попречат, казвайки да, той е млад, какво разбира той от това, от това, от това. Но, както знаем, младостта в повечето случаи е такова предимство с това, че пред теб ти не виждаш препятствията такива грозни, уродливи. Ти ги виждаш като някакви неща, които ти би могъл с твоята младост и с това, което знаеш, че ти предстои, да ги пребориш, да ги преодолееш, да ги направиш по-красиви. Да, може би прекалено идеалистично в момента звуча, но някакси имам някаква вяра за това, че този човек, може би да не е свързаното само с този човек, но това, което той ще увлече като енергия, ще даде възможност на хората да погледнат малко по-реалистичен начин с вяра на това, че някакви неща, които предстоят да се случат, ще се случат, а не, нали, да речем, представяме си някакъв от някаква партия, олегнал, който е, дори може да е актьор, няма значение, да е режисьор, може да е някакъв художник и така, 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 който си влече някакви си определени негови кръгове, определени негови, и да си кажем, сега той ще обърне внимание повече на това. Този нищо не знаем, което е и, как да кажа, може и да бъде нещо хубаво, може и лошо, да, но не може да и нещо много хубаво, защото човека може да пък да му се работи, което искрено вярвам, щом се е съгласил на това нещо, и да иска да направи в положителен аспект промени или поне това, което има. Защото като си министър, същото не е толкова важно ти да отбираш от всяко нещо и да знаеш от всяко нещо. Това не е толкова важно. Важното е да имаш желанието, хората, с които си се обградил, да ги изслушваш, така да им даваш зелена светлина на тези неща, които те правят. Защото, примерно, ето, преди служебното министерство, каквото и да искат да правят. Те са знаят, че са за един определен период от време, а тук имаш поне малко по-дълъг период, който се надяваме, че може нещо да проистече в положителен аспект. Много вярвам, разбира се, защото иначе нямаме друг шанс. И аз също и наистина стискам палци и силно като тебе вярвам и се надявам, че ще има промяна, че тя ще бъде продължена. И така, понеже ми се иска да завършим позитивно, пък идва Коледа, ще те помоля нещо за нашите слушатели да кажеш и да им пожелаеш така да им стане хубаво и топло сега, който ни слуша в колата, който ни слуша в дома си, просто... Разбира се, първото, което искам да им пожелая, да са здрави, близките им около тях също са здрави, да бъдат възможно най-дълго време заедно и около празниците, дори след това да уповават един на друг, да знаят, че това са им хора, които никога няма да ги предадат, че ще ги поддържат, и да им кажа, че имало е всякакви много по-страшни кризи, имало е войни, въобще не искам даже да се замислям какво те са влачили след себе си.
Та, едва ли едно такова нещо в момента би толкова ни оплашило и не бива, искам да кажа, да ни сваля гарда. Сигурен съм, че ще дойдат много по-добри и светли времена, така че с пожелания за щастливи, щастливи моменти за напред и горе главата. И така, давам им от моята вяра. Много, много искрено и от сърце благодаря на страхотния, прекрасен актьор и човек Иван Бърнев. Рубриката се казва «Запомнете това име». Аз, както казах в началото, мисля, че той няма нужда от представяне, но все пак, за всеки, който не го знае и не го е чувал, разтърсете се и вижте многобройните филми, в които той участва. Елате на театър, гледайте го и запомнете това име Иван Бърнев. От мен и от него весела Бабинова ви желаем спокойна нощ и ви благодаря, че бяхте с нас.